Nedvede. Nemohu stavit. Karetelo to je. Има хубаво място, нали? За парамоторче. Оригинално. Това на кошо местото сега го е дало за ползване. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'dan Bulgar arkadaşlar beni ziyarete geldiler. Bugün Bursa'da uçuş yapacağız. Gelen arkadaşların ismi Veselin Jirko, bir de Konstantin Dimov. İkisi bugün Bursa'ya ziyaretime geldiler ve inşallah bugün birlikte onlarla da uçuş yapacağız. Няма. Това битло друго е, бе. Да. И стъпка 4. Ние пробваме с ниските обороти, бе. Кой да не правят тук на ниски, като по-студен да високи, вече като слаби. Кой го прави това? Любен Лучев. Любен Лучев.
Има вода е тук на пример. Да, е сега ми имаме вода. Точно така. Чакай да я отвържим. Какво ли? Се речи? Да. Извинявай. Не, не, по друг начин е. Айде, че тито, това е... Може ли я да... Просто това е един вид попрощение.